Здавайте на всички. Аз съм Doom Gamer, and welcome back to Let's Play Doom PBG Edition. Part. Едно. Защото започваме продължението на Doom 3. Не видяхте, че се почти остана жив. New game, motherfucker. Цъни ми газака. Doom 3 Resurrection Fever. Ой, майка, сгуби да би си. От това е някакво допълнително нещо. Така че продължаваме. Следващия час. На средна, motherfucker. 15 ноември 2145 US Marsh Research Bash. А тук като криш ми О, знам аз. От тогава случа катастрофалното нещо. Само един оцелял. Това сме ние, бе. Сега ще пържим същи човек. Комплекс. Не си анонс да... Извинете, макнео! Изчезнато ли да правим аз се сметим? О, та новата свина! Едебус! Левел мейн екскавейшн! О, пак в екскавейшн! То стрима там, нали така? Red team, we're showing your position less than 100 meters from the signal. There's no data suggesting. О, ето ги свидите. Върват в тъжките дупки. Трябва да имат тия да е наша битъл. Ето ги. Разглеждат наш. О, намериха някаква тъжка стена. Аз ще видим какво има. Сигурно нещо вкъсно. Не, не. Чао, видим. О, сега ще сложите тежка бомба. Тежко C4. Тежки динамити. О, тежки комбинации. О, бейт, ще гъдам тежко. И се разцепиха камерите тежко. Е, гледайте, не ви смажа някой. О, ама така бе! Някакви тежки гъмели! Ама виж нищо! Гледам аз! О, тук има нещо! Това ще видим бе! Момчето! О, тежките порти! Това е пак маза! Амче! Това е нашия! Усещам го, имам пъчистото на Хесус! О, това е някакъв друг, бе. Това не е нашия, бе. Е, не има такива свиди. О, какво има там, бе? О, там има нещо! О, това прича на съчицето на Хесус. Усещам аз. Е, ще го вземе свина! Леле, изпарихте се. О, не. Усещам, че това е портала. Портала към тъжките гими. О, не, момче. Айте го, бе. Кой е бил тък? Започне като страшна свина. Леле! Ето го, прилепско! Прилепско момче! О, знам аз. Сега ще пукнеш достатъчно лошо. Очаквате твоята гибел. О, ето ги твоите туести свиди. Знам аз. Ажа! Страшна свина си! О, ще ни ловуват! Ош, що взе тази свина? Събуди се, почвам. Да те сам. Е, сега тая му жуя и мамата отново. Тошко! От този път тя наистина да му откудужа. О, сега се започва нещо. Каменисто сърчице. Е, се почен. Пак почина да се хилиш. Не, не. Всичко започва с тежки смехове и тежки кръвища. Гледай, момче, как ще такива филма, там има нещо. Чао ви има. Охо, бате шади. Обезкости са уникално тъжко. Чакай, момче, отново аварът се прави. Направим това джифова, бързо. Оджа, така е доста по-вкусно нещо. Чао, пазарин, това наш! Чао, сега ще пъстам командата.
Разбрах, че в Doom 3 Beer Generation втората част има много велико дъжи. Ало, трябибите ми. The Double Barrel Shotgun. Така че, моето момче, сега ще го спамнеме. Откри как е кода. Чакайте, не така. Spam, weapon. Става така, ще ви живее мамата тъжко. Weapon, shotgun. Чакайте, долна черта. Shotgun. Double. Я ви има моето момче. Охо, кой ба даваме, момче? Кой е там, е? Ооо, знаем аз. Тук има дъж. Ажа! А това е най-мощното оръжие. Аз това ще ви желая мамата толкова тежко, че по-тежко няма да видите. Чай първо ще бъдем с пистолче. О, черъпчета. Ти сте вие, малки свинички. Вече има черъпи. Пак тежките дубки на ада. Аз по-дай взема нормал шотгън. Отящо нещо! Ей, къпър, с намезни! Е, няма да се подучиш! Оджа! О, тук има нещо! Охо! Тодава бърз, какво е? О, ще има тройка! Е, вкусна нещо! Е, падна трупчето на бамбичка! Е! Не! Летящо нещо! Чакай, момче! Не! Попуща ошко! Още черп. Стига, стига, се види, бе, мая фак. Оле, ме качица. Очувам, къде сте, бе? Кое бъде? Ашу. Също му. Още отгън. Дъг в къси бъдеш ти. Аджа. Я вече съм по-добър от всякога. Не мога ми задава да тъснеш. Си с някакви нови зори. О, пистол бълица. О, дискета на Хесус. О, обичам аз тия видео. Бълшити. Колко вече имам за чотгън? Охо, мога използвам малко дава брела. Ей, напава ще ви жапкам мемета, а? Ще се е такъв бълец, че напава ще ви жаим аз. О, тук има нъж. О, тук са някакви тежки гемей. Ей, трябва да се помам сега да скокнем на тия свиди. Гайна ексексу да екскавейшн. Ей, бей, тук. Пак сме в екскавейшна. Чакай, момче. Чакай, че тук много апетитно. Айде. О, броня! Броня! Алшин сейф, свида! Чакай, момче! Аджа! Това е едно от новите оръжия, Doom 3. Стига се смея, виж какво оръжие, бе! Ще ти сцепа всички зори, толкова лошечко! Охо, свиди! Стига се хили, бе, свида! Ти бъде черепчета, ще получат кляпец! Това че аз по-дай си хайм шутга. Защо е бълец? А така, пистола си хубаво нещо. О, искаш ли да усетиш дава бъра, момче? О, да, аз съм те виждал. Погнал уникално тъжко! Има ли още? Още свиди да усетят дава бъра на Джизус. Просто нямате шанса на Хесус. Чай, аз си попребивам аз, че. Паде, не напал се ръжуем. Това има нъщо. Вкусти бълщите. Аджа. Това ще виждуем така, мамета, че напал ще получи на тъжките шуто. От тук има някъв. И се обезкости уникално тежко. О, става тузи на бата бък. Ей, момче. О, качица. Ама аз имам. Бата бък. Ей, озито си хубаво нещо. Е да ви объца мамата тежко. Къде сте ми изори? Не се ще има още. Ето ги. То долу ще го става задава, бро. Но сцепа мамата тежко! Тя са черпчета свински. Ето го, момчето. Ето го. Пъкта тежко! Да, с това може после нямате шанс. Още по тежко! От го има нещо! Кръвно нещо! Обича вас! Опитвам си го пъза, по-скоро чакайте да го пъза. Това нещо! Айде! Охо! Ново филмче, очакам новите изори. Ето някакъв мангел. Оцелял са тежки битки. Ето такава свидичка. Бързо убия, че ще опъца с огън и кълба. Бързо пъци го. О, купаеш, момче. О, държиш нещо. Да не фанам от това. Ей, му го отвърна. Е, бах ти хитрото нещо. Си бил голям хитрец, бе. Как му го взема и му го върна на бълица. Май ще му го взема ни.
Кашеш Тошко! Ози ми той нашо! О, грабър! От това ще хващам нещата. А така, пъкни Тошко! Пъти ви мир, моето момче! А така е! Use the grab to move and throw objects, the air button will drop objects to the air. Ооо, фащам кабичетата, баямичка! Да, то как го метнах и го безкостих тотално Тошко! Да. О, там има нещо скрито. Едва че бъдах. Още броя. Кръвчица. Ей, мога мета ми кръвта, няма такъв бълец. Всичка мога мета, пичите. Ей, зите Тошко. Още кутийки на бамичка. Която се затичка. О, черепче мръсно. Убих самия череп, фана го и го нажембих. Ела те свиди бъсти. И ще си затита достатъчно лошичко. Ела тук. Ама такива свиди. Слави, фащам доста, бе. Пестър яко патрони. С това нямате шанс. А така, фащаш бомбата без да ходиш за нея. Тук има големи екстри във втората част на Doom 3. Няма такива свиди. Да се помушва. О, тук има нещо. О, шотган патрони. За тежки случаи. Я си пъкнете достатъчно лошичко. С това неш. Адя. Къде има свиди, дайте ги. Как бъде в намедно? После няма да се подучиш. Това е доста мощно неш. О, скрито черпче. Как бе стресна, доста Тошко. Защо да те очаква ти свида. О, такова неш. О, това задава брала на Хесус. Ела тук, тук сте с видео. Сега ще получиш лоя Тошкото шуто. Как бе цели бъзда. Нямате шанса на Хесус! Толкова мощно, не ръчички, бе, мая фак! Пади го това неш! О, вече ми къс! Жизнено важно неш! О, свиди! Не това парел! Потошко! Нямате шанса на Хесус! С това неш! Просто пуквате достатъчно лошичко! Чакай, не фащи свидата, Йордан! Кмеци мед, така ме беше кръв, чакайте. Чакайте, свиди! Мой ми шекът. Тъпа да бъдеш! Мой мед ме каманяци! Дайте свидите! Тъпа не отсъщи, екскавейшн! Едно късо диво, бе! Защо ми стои доста късо? О, ще за шотгъна! Кръвно неш! Буде да си бърниран и да си пациран с кръвчица. Колко им сдава бъда? Ей, пес ти тука. Ето са общи пътува. Ето е малко тъпо, макар. Айде, мадафака. Това беше първи епизод на Doom 3 Resurrection of Evil. Втората част. Отивам следва път в Edebox Dixite. Викай, харесва от цихта. Това е кухшик, то ще се бъдете чачал.